Bebe. Къде е тати? Къде е Филип? Ето го тати. Къде е Филип? Тати. Кажи тати. Тати. Кажи мама сега. Мама. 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 Кажи тати. Седеш ли, Пуйка? Папа. Папа, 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 папа. Какво си има, Филип? Първо. Яйце? Айде яш яйце. Бъти бале. Не карай го да говори пак. Той ще говориш, аз не съм. Ще какво бе, тати? Браво! Кой е Пуйка? Най-после. Любимата му Пуйка. Ще пиеш ли биричка, Филип? Само дай. Дай му малко. Яш яйцето, каква бира? Замезвай. Опс! С мама и тати на вело излет в парк Рене Левек. Дай му биричка си. Замезвай с яйце сега. Няма да хапнеш яйце пак? Как затвори косиката. Ох, браво! Кой затвори Пуйката в клетката? Айде, Кифе, Филип, кифе глу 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 глу. Le Philippe? dindon. Le dindon. Le dindon fait pas glou glou. Нещо кажа нещо. А? Айде, папке. Ам. Вкусно ли е цето? Ще възкъсате. О! Остана.